Думали после 91 года, а куда повернут спецслужбы США теперь свою силу? Более того, деньги-то огромные выделяются. Куда они пойдут? И вот тогда в документах ЦРУ, касающихся прежде всего использования финансовых ресурсов, было сказано, что, конечно, теперь главный противник СССР повержен. Все, государство рассыпалось, военный потенциал съехал до минимума. А если вспомним программу Нанна-Лугара, то им стало известно для каждой бомбы, где у нас лежит, где она хранится, сколько мы делаем этого расщепляющегося материала. То есть они пришли к выводу, что все, с военным противником, который угрожал существованию Соединенных Штатов, покончено. И как задача для ЦРУ была сформулирована иная, что теперь надо создать в мире благоприятные условия для деятельности американского бизнеса. Вот задача главная. О чем вы говорите? Это господство над ресурсами природными, которые крайне нужны еще, потому что отнесите к этим природным ресурсам еще и пресную воду, которой будет скоро не хватать. Да? И создание условий для успешного действия американского бизнеса. Поэтому борьба вот с нами, особенно в области вот этих дискриминационных санкций и так далее, это, конечно, типичная, как мы говорим, нечестная конкуренция. То есть использование административных ресурсов для нарушения нормальной торгово-экономической жизни. Цената на АЕЦ Козлодуй тока, който се изнася, 68 лева. Цената, която се изнася Марица Изток 2, българска централа, 73 или 72. Цената на ТЕЦ Марица Изток 1, 180 лева. Цената на ТЕЦ Марица Изток 3, 210 лева. Това е цената на американски тецове. Ние сме задължени да купуваме скъпи американски ток и го продаваме на българските потребители. Затова тока е толкова скъп в България. Защо пак се заговори за самолети Грипен, френски самолети, които трябва да вземем под наем, доколкото разбрах? Защото договорът за F-16 не се изпълнява. Това, което вече сме поръчали, за което сме дали милиарди, все още не е дошло и няма да дойде в близките. В най-добрия случай ще дойде 25-та година, което означава, че ще застъпи в бойно дежурство 27-ма. И именно в този период между 23-та края и 27-та, това е един период от 4 години, в които трябва да се намерят някакви заместващи изтребители. Края на своето изложение кандидатът за посланник в София засегна американската помощ в ядрената енергетика, проучванията за инсталиране на малки модулни реактори и доставките на ядрено гориво за АЕЦ Козлодуй от компанията Уестингхаус. Ако бъда утвърден на поста, ще продължа в тази посока, заяви в края на своето изложение посланник Мъртън. Трябва ли решенията за ядрените доставки да бъдат вземани от политици? Цветелина Катанска разговаря с професор Янко Янев, директор на Виенския център за ядрена компетентност и бивш ръководител на Комитета за използване на атомната енергия за мирни цели. Вижте, мен ми се струва, че се подхожда некомпетентно и не се слушат експертите. Имаше интервю на господин Кащиев, който им каза истината право в очите, че тук въпросът е за безопасност, а не за пазар и алтернативни доставки. Точно тези, които отказаха като част от ръководството, един директор, другия заместник директор на АЕЦ Козлодуй, точно те, които отказаха да подпишат американския рекет, в момента са санкционирани. Обаче има нещо, без което не можем. И знаете ли какво е то? Ток. И знаете ли защо? Защото като спре тока, спре водата. Нали го знаете това? Тя водата не идва от покрива. Тя идва от помпи, които помпи, ако спрат да работят, приключва и водата. Край. За това нещо някой да е казал до сега дума. Вие имате ли представа още колко сме зависими ние тежко? От американската империя на злото. И колко се опитват още да ни превърнат в зависими. Защото сега няма да е само единствено с енергийната зависимост по отношение на тока, но енергийна зависимост по отношение на газа. А златните концесии? Знаете ли как са направени те? Сега, ако решим да разтурим концесиите за злато, трябва да платим това, което е предвидено като печалба от страна на концесионера. Нищо, че концесионера е канадски. В Канада концесията е между 30 и 33%, което се плаща на държавата. При нас знаете ли колко става държавата? 1,5%.
А за американските тецове, знаете ли там какъв договор е сключен? На времето още при Костов и после при така наречения ЦАР. Всичко, което те трябва да продадат на държавата, като ток, те първо, че го продават на 3 пъти по-високи цени. 3 пъти по-високи цени. Държавата им е гарантирала печалбата. Дори най-интересното, което е, Европейската комисия в Брюксел каза, че това не е разрешено от европейските закони и въпреки това то продължава. Защото над европейски закони, не знаете кои са американските, естествено. Договора за американските тецове предвижда също нещо. Ако утре решим да го прекратим, трябва да платим на американците това, което им е предвидено като печалба до края на периода. Все пак, Господ се е смилил над България, ние сме платили милиарди. Милиарди сме платили на американците. Източили са ни. Договорите изтичат след година и половина единия и след 3 години другия. Изтичат. Той затова Костадинов каза, можеше... няма нищо лошо да се разпусне парламент. За съжаление, да, той не работеше, доколкото работеше, нали, първите точки в дневния му ред бяха не български, бяха чужди и обслужващи чужди интереси. Нали. Ако искате, ще ви напомня. Първото това беше, че трябваше да купим F-16, трябваше да дарим оръжия за Украйна. Между другото, там подписахме празен чек на Министерство на отбраната да дава толкова, колкото му поискат. И трябваше да вземем едно решение, с което да задължим правителството максимално с бързи крачки да се запъти към еврозоната.